Бръсняла ли си главата някога? Сам да съм я бръснала. Перука имаш ли? Боядисваш ли се? Боядисваш ли се? Боядисваш ли се бял ди козата? Доста си грозно. А на тебе не ти ли е топло? Не ти ли жега с този половер? Бих умряла. Вижте какъв половер носи. Не ти ли е топло с този половер? Гледаш в реснички. Да. Имаш лунички. Дори имаш. Дори си имаш. Много ти е разтегната кожата. Защото си стара. Тази жена. Какво тази жена? Какво? Какво? Защо обиждаш жената? Какво ти е направила? Мама. Тая е жена по-английски. Внимавай, ако я обидиш, с телефона по глава и цял Ще взема сърдечен удар. Ще умреш. А ти... Пиеш ли хапчета? Пиеш ли хапчета? Ама. Абе, я ми сама.